Всички, тук сме с victorkotev.wordpress.com и сега ще ви покажа най-новото ми видео, което се казва Кристалите на планетата. И така, сега ще ви покажа най-известните от тях, като повечето са от колекцията, повечето не са от колекциите, има някои 3 в случая, които са от 4, които са от съкровищата на Земята, списанието българското, което се продаваше. Така, първи кристал. Невероятен. Така. Ще ви казвам имената им също. Така. Това. Вторият. Тигровото око. Красив е, нали? Много е лъскав, това му е предимството. Прилича на екзотичен камък. Той не е полускъпоценен. Той е... Ето сега, един полускъпоценен. Розов кварц, полиран. Този е много интересен. Тук е неполиран. А пък след малко ще ви го покажа и полиран. Следващият, който няма нищо общо с колекцията Съкровищата на Земята. Чиста кръста. Той е купен. Така. Пустинна роза. Полускъпоценен камък. Изключително красив, не полиран. Следващият е, какво мислите? Вулканичен камък. Невероятен камък, просто наистина странен. Този е пещерен с неопределен вид, с много малки кристали. Това е кварц. Бял. Той не е забележителен камък. Този също е с неопределен вид. Тук мрамор. И гранит. Червен. Кварц. И това е половинка от камък. Вижте, погледнете колко е интересно отвън. Нищо забележително, обаче отвътре. Така. Това е, чакайте, има още един. Този го намерих на морето и в него има парченца като от тигрово око. Кафяво-жълтата лентичка. Има и ето тези са от супер лъскавите камъни. Този е мрамор. А този е един камък, който намерих на морето. И един забележителен камък, който прилича на краставица. Погледнете, като клечка. Толкова е тънък. Значи, ето така е 8 мм. Така е 5. Невероятен камък. И така, благодаря ви, че бяхте с мен. Това е victorkotev.wordpress.com.